Здравейте, вие сте с новините на телевизия Европа с мен Руселина Петкова. Втори тайфун удари Тайван за по-малко от 24 часа. Малко след като бурята Несата върхлетя държавата, тайфунът Хайтанг се стовари върху южните и централните части на Тайван. Синоптиците в неделя предвиждаха, че се очаква и втора тропическа буря. За борбата с природната стихия бяха мобилизирани и над 5300 военни. Много градове в южната половина на Тайван останаха парализирани. Хайтанг донесе със себе си обилни валежи, свлачища и наводнения. За първи път от 50 години насам в страната има предупреждение за два тайфуна едновременно. Първата от тази година стихия Несат причини огромни щети в неделя. Над 100 души пострадаха при пътни инциденти или заради паднали обекти. Повече от 100 000 души бяха евакуирани в южната част на страната. Най-малко 500 вътрешни и международни полета бяха отменени, което създаде затруднение за близо 30 000 пътници. В части от страната беше прекъснат и влаковия транспорт, а половин милион домакинства са без електричество. Най-малко 9 души бяха ранени след като ван се вряза в група хора в Лос-Анджелис, съобщава Reuters. От властите увериха, че не става дума за терористично нападение, а за катастрофа. Най-малко 4 от ранените са в критично състояние. Всички пострадали са били откарани в болница. Инцидентът е станал около 17 часа и 40 минути местно време. Пострадалите са били клиенти на ресторанта за бързо хранене. Ванът се е блъснал първо в камион, след което се е преобърнал и паднал в зоната пред ресторанта. Самият шофьор не е направил опит да напусне мястото на катастрофата. 39-годишният мъж не е в тежко състояние. Подобни инциденти предизвикват международен интерес заради зачестилите случаи на терористични атаки в Европа, при които се използва именно автомобил, за да бъдат убити невинни хора. Повече от 75 пътници бяха блокирани в лифт в германския град Кьолн. Инцидентът е станал над река Рейн. Причината за злополуката е, че една от кабинките се е блъснала в подпорен стълб. Десетки хора бяха блокирани на 40 метра височина след инцидент с лифт на река Рейн в германския град Кьолн. Местните власти заявиха, че по времето на злополуката са работили 32 кабинки. Една от тях се разкачила от въжето при един от подпорните стълбове, съобщи Reuters. Продължаването на работата на лифта беше невъзможно. Това заявиха от компанията, която поддържа съоръжението. 32 кабинки са били в движение, вътре са се намирали около 100 души. Към момента сме спасили 60 от тях. Пожарникарите използваха подвижен кран, за да свалят хората. Сред потърпевшите има и малки деца. За щастие няма информация за пострадали пътници. Все още се изясняват причините за инцидента на река Рейн. Руският президент Владимир Путин разпореди на близо 750 американски дипломати и технически персонал да напуснат страната. Решението е в отговор на новите антируски санкции, които американският сенат одобри миналата седмица. 755 американски дипломати и служители на дипломатически мисии трябва да напуснат Русия до 1 септември. Това заяви руският президент Владимир Путин. По този начин посолството на Съединените щати в Русия ще разполага с щат от 455 бройки, точно толкова с колкото е представена и Русия отвъд океана. Решението на Путин е в отговор на новите антируски санкции, които американският сенат одобри миналата седмица. Москва отнема и от посолството на Съединените щати склад и вили за почивка в Подмосковието. Путин намекна, че не са изключени и допълнителни контрасанкции срещу Вашингтон, но не му се иска да ги прилага. Държавният глава повтори за пореден път, че действията на Белия дом са крачка към влошаване на двустранните отношения. Москва обаче действа преди да са наложени на практика новите антируски санкции. През седмицата двете камери на парламента във Вашингтон одобриха с внушително мнозинство наказанията срещу Кремъл. Текстът обаче трябва да бъде подписан от президента Доналд Тръмп, за да влезе в сила.
Президентът ясно заяви, че дестабилизиращите действия на Русия, подкрепата им за свирепи режими, поведението им в Украина са неприемливи. Той ясно показа, че скоро ще подпише документът от Сената. Ходът на Кремъл представлява най-масовото експулсиране на дипломати в новата история. Най-засегнати от решението ще бъдат посолството в Москва, както и консулствата в Владивосток и Санкт-Петербург. Държавният департамент на Съединените щати коментира, че тепърва ще оценява последиците от действията на Кремъл върху отношенията на двете държави. Най-малко 10 души бяха убити при кървави протести във Венецуела по време на вота за учредително събрание. Един от загиналите е млад опозиционен ръководител, предава BBC. 30-годишният Рикардо Кампос е бил застрелян в Кумана в североизточния щат Сукре. Това съобщава един от опозиционните депутати, който е и бивш председател на парламента. Обстоятелствата около убийството не са изяснени. Часове по-късно най-малко 6 полицаи бяха ранени в столицата Каракас, когато по време на друг протест срещу изборите, срещу полицейски мотоциклетен конвой, беше хвърлена самоделна бомба. Според критиците на президента Николас Мадуро, изборите за учредително събрание, законодателен орган, който трябва да пренапише конституцията на страната, могат да доведат до установяването на диктатурата на Мадуро. Политическата криза в Венецуела продължава вече 4 месеца, като загиналите граждани са повече от 110. И от страната Столична община ще инспектира ремонта на осветлението по булевард България. Заместник кметът по транспорта Евгений Крусев ще провери отсечката между булевард Витоша и булевард Гешов. В края на април приключи ремонтът на осветлението по друг столичен булевард Мария Луиза. Ремонтът беше на стойност 60 000 лева, като бяха поставени осветителни тела от ново поколение с адаптивно управление спрямо часовете на денонощието. Така може да се регулира светлинният поток съобразно самата натовареност на пътната артерия. Според Крусев това намалява използваната електроенергия с 15-20%, като през по-слабо натоварените часове от нощта осветлението се регулира от определителна степен. Седмото издание на Лятната академия на Заедно час се открива днес в две столични училища. Целта на академията е да повиши мотивацията на учениците и да подобри подготовката им по изучаваните предмети. Часовете по време на академията са водени от новите мотивирани учители от програмата Заедно в час. Те са специалисти по различни учебни дисциплини и имат разнообразен професионален опит. Всички учители в Лятната академия на Заедно в час са обучени по международния модел «Преподавай като лидер», създаден с фокус върху успеха на всеки ученик. Мощите и иконата на Свети Пантелеймон пристигат в Руската църква в София. Това е част от посещението на светинята в България. Мощите и иконата пристигнаха у нас на 27 юли, денят, когато почитаме покровителя на лекарите и акушерите Свети Пантелеймон. На следващия ден те бяха посрещнати от българския патриарх Неофит в храма Свети Седмочисленици, а след това бяха пренесени и в църквата Света Неделя. Мощите иконата напускат едва за четвърти път манастира Свети Пантелеймон на полуостров Атон и вече хиляди български миряни се възползваха от рядката възможност да им се поклонят. Група бразилци опитаха да поставят световен рекорд за най-голям брой хора, които вечерят на маса, провесена във въздуха. Над 100 ентусиасти хапнаха вкусна мексиканска скара на височина от 30 метра. Вижте кадри от забавната вечеря в следващия материал. Повече от 100 бразилци в Сао Пауло вечеряха във въздуха. Те се опитаха да поставят световен рекорд за най-голям брой хора, които похапват седнали около маса, провесена на голяма височина над земята. Това е най-масовата подобна проява в света. Никога дори не е имало опит за подобно нещо с помощта само на двойни въжета. Опитът беше проведен на изоставен мост висок 30 метра. Масата беше разположена на 20 метра височина, а участниците се спускаха до нея по въжета. На място беше сложена и специална скара, върху която се приготвяха бразилски специалитети за барбекю, наречени чураско. След като вечерята приключи, присъстващите се спуснаха отново по въжета до земята.
Беше страхотно да похапнем чорапко с още стотина души. Нямам думи, беше супер. Организаторите споделят, че са се приготвили усърдно за опита повече от 2 месеца. От рекордите на Гинес обаче все още не са отговорили официално дали опитът ще бъде зачетен като успешен. Още новини гледайте точно в 10.